Да. Какво снима? Тебе. Айде бега. Сама ли съм мърда? Да. Сама се върда. Бягай напред. Стоп! Спри вече, спри. Спри, там трябва да пресечем. Да. И сега стоп. Какво се прави на червено? А? На червено спираш. Айде да се спъниш. Няма. Си много добра в бягането, тъй. Да, мога да бягам по-силно. Умори ли се? Какво? Умори ли се? Да. Айде го магазина. Любими ми са. Тъй. Понеже бяха ябълкови, малки, много големи. Малки пък много големи. Да. Как са малки и големи? Ами те бяха квадратни и много така дебели. Така ли? Да. Като мене, това добре. ще. Не, ето долу. Малко Те по-малко. са на квадрат и са дебели. И в устата ми имаш толкова дълго. Ти правиш ли балони? Да. Що? Защото искам. Ами дали страх да хвъркнеш нагоре с балона? Какво? Да хвъркнеш нагоре с балона, не дали страх? Да, може. Няма е страх обаче. Да, ако паднеш от високото. Нищо. Нищо. Първо ще сложа една възглавница и тогава Какво ще ще сложиш? се приземя. Какво ще сложиш? Възглавница и ще се приземя. Възглавница ли? Възглавница. Не се ли казва възглавница? Възглавница ще сложа и тогава с балона ще полетя надолу и ще се приземя на меко. На меко? Да. Добре. Радвам се. Парашют не ти ли трябва? Трябва ми. Дай ли? Добре. Да минем да купим парашют. Ама Да, с раница парашути. ясно, ама какво ще стане с палачинките между време? Ами... Ще паднат на възглавница. На възглавницата? Да, Нали се разбрахме, че се казва възглавница? да. Добре. Айде бързо, като се стинали и изсъхнали. Ще бягаш? Да. Но бързо бягаш, бе. Мога да стигна. Защото вече се изморих. Намериш? Дишай сега дълбоко. Прави се тъй. През носа, през устата. Разбрали? Нещо да кажеш за камерата? Ами... Не знам. Къде си ти? Къде се намираш в момента? В Шумен. Тъй ли? Какво правиш тук? На гости. И на разходка. Така ли? Чай сега да те пресичаме и да се огледаме. Нали така? Да. Нагоре, надолу. Хайде бягай бързо. Нагоре, надолу. Нагоре, надолу. Не, като бягаш не се гледа нагоре, надолу. И здрасти, камерки. Каза ли да? Какво? Ти що си говориш с камери? Какво? Що си говориш с камери? Ами на кого да говоря? Ти Ами? как да говоря с нея?
Не съм казал такова нещо. Има запис. О, да, за това да направим и запис. Така ли? Направихме ли? Идвам. Ще пратим ли на майка ти си? Как? Теб? Той не може. Как да не може? Не може. Може да. Стига да искаме. Искаме ли? Да. Прати някакво послание. Как? Кажи нещо. Не мога. Как да не може? Само мога да напиша Никол. Не можем на камерата да я напишем Никол. Да й кажеш нещо. Мила мамо, правим ти запис. Става. Много те обичам, нещо от този род. Не, Ти не ли обичаш? обичам. Ами тогава що ни и казваш? Ами не правим запис. Ние правим запис, но обаче не искаме в телевизията. Ти На само телевизия, бе, само по искаш. Фейсбука. На Фейсбука. Що? Така. Да покажем какво може камера. Ами покажи и това. Кое? Където сега го снимаш. Добре. И двете видеа. Видеа? От вчера и от днес. Ела да не блъсни колата, минавай сега написа. Това ли е нашия блок? Ти не знаеш къде живея? А-а. Това е Вече нашия. забравям. О, устаряваш. Не, просто забравих. Така ли? Добре. Айде, да си ходим вече да ядем палачинки. Дай да ядем палачинки. Ти обичаш ли палачинки? Да, обичам. Дай. С какво ги обичаш? Ами, С сметана и ягоди? да, Добре. Айде. с сметана и ягоди. Кажи чао на камерата. Чао, чао. Не гледай към нея, де. Чао, чао. Добре. Айде.